Канелени ролца. Нещо, което препоръчвам да пробвате, особено ако обичате канела. Изискват време, но си заслужават. Сега ще ви покажа и как ги приготвих. Към 270 грама брашно добавих 7 грама суха мая, 50 грама захар, 1/4 чайна лъжица сол, 1 яйце и 125 мл леко затоплено прясно мляко. От тези продукти замесих тесто, като разбира се, до мен имах и помощник. Сигурно за това станаха толкова вкусни. Когато тестото вече се оформи на топка, към него добавих 60 грама разтопено масло. Месих още около 2-3 минути, докато тестото поеме маслото. След това го завих и го оставих да втаса, докато отвои обема си, някъде около 1 час. Докато го чаках, си приготвих пълнежа. 150 грама кафява захар, 120 грама много меко масло и 2 супени лъжици канела. Всичко това разбърках, докато не стана на каша. Когато тестото втаса,